Това е Hyper Dash, игра на гоненица с маркиране на цели. Ти подреждаш целите, гласът дава командите. Изпитай своята ловкост, сръчност и бързи реакции. Само през септември. Купи един Hyper Dash и получаваш още един безплатно. Подари го на приятел. Състезавайте се! Hyper Dash. Плати един, вземи два. Само през септември.